Здравейте, здравейте хора! Аз съм Дидоди и както сте разбрали от името на този клип, това е раздаване хора, това е раздаване и то на много искана от вас игра. Играта е Ark Survival Evolved. Това е играта, която ще раздавам днес. В смисъл, това е клипът, който обявявам, че ще раздавам играта днес, а точно след една седмица, другата неделя, ще изтегля в такъв клип един от вас. Един от вас, който ще спечели тази игра, която ме е предоставена специално от един мой сабскрайбър, който искаше да ме даде на мен и каза да я раздам, както аз си пожелая. Така че аз избирам този метод да я раздам спрямо Facebook. Но също така трябва да направя видео в YouTube, за да разберете вие, че нали правя раздаване, понеже много от вас не знаят, че имам фен страница. И следователно сега ще ви покажа как да се запишете за това раздаване. И после съвсем legit, след една седмица, ще изтеглим победителя, който ще спечели играта. И лично ще му пиша и ще му дам играта да играе. Само да се запишете, да знаете, че играта иска доста големи изисквания, но който се запише, той има шанс да спечели. Всеки един от вас ще има равен шанс да спечели. Няма да има хора, които да имат по-голям от друг. Всичко ще зависи от случайността. Така хора, това е играта, която ще раздам първо да ви кажа, нали? Все още Early Access, но постоянно апдейтвате. Знаете, че всички от нас почти от пакта имаме клипове на тази игра и обичате. Доста от нас я стримват, все още я играят. Аз лично в момента съм изправил играта, но няма значение. Имам 74 часа на игра. Не? Играта е фантастична и се надявам този, който най-много иска от вас да спечели. Сега пристъпваме към втора стъпка от този клип, за да ви обясня как точно да се запишете за това раздаване. Трябва да влезете в фен страницата ми, която трябваше в момента да се появи. Момент, хоп, не се появява. Техническа грешка, пауза. За да спечелите, трябва да направите следното. Влизате в моята фен страница, която е D2D Gaming. Ето го, линк. Горе ви го маркирам да го видите. www.facebook.com/DDDGaming. Ще го има и в описанието фен страницата. Много от вас, както казах, не знаят, че има дори фен страница. И общо взето, така помагате на мен, а аз ще помогна на един от вас, като му раздам тази игра. За да направите успешно записване за играта, трябва да направите следните неща. Да харесате фен страницата ми, да харесате този пост, да харесате този пост, който току-що публичнах. Ето го. И да го споделите. Значи харесвате поста и го споделяте. Също трябва да сте харесали и тази Facebook страница. Това са трите неща елементарни, които трябва да направите. Последен път казвам. Харесвате фен страницата ми, харесвате поста и го шервате. Това е единствения начин да се запишете за, както е казано тук. Искаш да спечелиш тази яка игра, всичко, което трябва да направиш е да харесаш този пост, да го шернеш и да харесаш Facebook страницата. Точно след една седмица един от вас изпълнил тези три условия. Всички от тези три условия ще бъде изтеглен в клип и ще спечели тази невероятна игра. Успех, пирати! Добре, хора, това ще е за раздаването и ще се видим с вас точно след една седмица, където ще бъде изтеглен един от вас съвсем legit на камера и после ще го контактна и ще му дам играта Ark. Аз бях Дидоди. Надявам се да сте ексайтнати за тази игра и този, който е спечели, да се пръсне да играе на нея. И да, до следващата седмица, когато ще видим кой е победителя. А след това очаквайте и други раздавания. Знаете, от време правя раздавания, когато имам достъп до игри за раздаване. Добре, хора. Ахой!